в мрака сам. Войнат на светлината, този, който може да преживее смъртта, без да се страхува, ще постигне безсмъртие. Този, който носи светлината в себе си я храни, е този, чиято искра не може да угасне. Огънят не само пречиства, огънят не само дава сила, огънят трансмутира. Този, който може да стои в мрака сам, е воинът на светлината. Този, който може да преживее смъртта, без да се страхува, ще постигне безсмъртие. Този, който носи светлината в себе си я храни, е този, чиято искра не може да